Дани Кики центрира. Стенио с чисти топката, но тя стига до първи. Сумер Майер! Какъв гол! Едно от попаденията на сезона току-що отбелязано от Национала на Таджикистан. Първи Сумер Байев. Изключително изпълнение на появили се от резервната скамейка играч на Локомотив. Много красив гол на Първи Сумер Байев. Нямаше какво да направи Георги Георгиев при този изстрел от страна на Умар Байев. В прегръдките и на хората от резервната скамейка, и на своите съотборници е Първи Сумер Байев. Страхотен гол от около 20 метра. Изпрати топката с левия крак Първи Сумер Байев и абсолютно никакъв шанс за реакция от Георги Георгиев. Ударът на Умар Байев попадна там, където нямаше какво да стори вратарят на Ботев. 2-0 за Локомотив. Много красиво изпълнение и двата гола днес за